Здравейте, приятели на канала Светът на батката. Днескашното приготвяне ще бъде за бъдни вечер. Ядки, как да ги изпечем. И да започваме. И какви ядки да си подберем. Но сега ще видите. Да нагласим камерата. Така ще се вижда добре. Значи ядките може да ги печете на котлон и в тиган, но задължително трябва да бъде с тефлоново покритие. Аз тук ще използвам един електрически такъв тиган с тефлоново покритие. Ще се купи фъстъчки. Тук машината за пуканки ще използвам за печене на орехи. Ще имаме две мезета за твърди алкохол, особено за уискито. Но ще направим и пуканки. Това са ми орехчета тук, да не ги бъркам. На две места. Тук ще се пикат орехите, а тук ще печем фъстъчките. Много бързо стават, за 5 минути. Но иска бъркане тук. Така, имаме една бутилка с подсолена вода, направил съм едно езиче. Едно езиче, може да ги посолим предварително. Съвсем малко. Да си поемат влагата. Ще се бъркат ядките сами, но тук ще ги бъркам аз. Чакай да намалим малко температурката. Така, докато изсъхнат, докато станат плъхкави, бъркате постоянно. Така, май ще станат по-бържи. Влагата трябва да изчезне напълно. Да, вече ще са готови.
Ето, вижте колко влага се отделили от... тези ядки. И трябва да внимаваме да не ги изгорим прекалено. Бъркаме постоянно. Ще ви сложа пак капака. Ядката трябва да забели, докато я пипнете. Още не е готово. Още са твърде меки. Така че сами се нагласят температурата. Ще оставя едно да изтине. А тук като се изпикат оръчета, машината сама се изключва с терморегулатора. Тук няма как да сбъркате нещата. И пуканките много добре стават. Чудесна разядка за коледа. Чувствам как се отварят вече пъстъчките. Да видим овощите какво става с тях. При тях също трябва да се бели сама ядката. Почна да си ги правя сам ядките, понеже често от магазина като купиш и са гранясали, въпреки че сроковете, които са написани там, отговарят. Но те са много по-вкусни, когато сами си ги приготвите. А и по-евтино е да си купите орехи, да ги счукате. И аз съм взимал цяла кофа с фъстъци. Така е по-изгодна цената. Да, по
започна да мириш криво. Значи... И тук по като орехчета, я да видим едно ми избягло. Ще внимавайте със солта. Аз винаги развеждам леко солта с водичка. Кофтета специално. Но може да му се смени тавата с по-гладка. Но и с тая стара. Много добри фастъчките. Ето орехите се белят идеално, вижте как остава. Така, значи са добре изпечени вече. Внимавайте да не ги прегорите. Иначе няма да бъдат толкова вкусни. Сега да не ставим фастъчките. Орехчета. Ги оправихме. И фазата са готови. Взеха вече леко да димят. Мазнинката е излязла. Това беше, приятели. Фастъчките, ребатката и орехчетата. Ако ви е харесало мезенцето за Коледа, слагайте каквото ще слагате, или така, или така. Днес реших да направя едно много кратко видео, да видите за какво става въпрос тук. И не забравяйте, просто чудно мезенце, особено за шотландското. Благодаря, че бяхте с мене, канала Светът на батката, приятели. До нови срещи на канала. Винаги почвам с по-лекички неща, по-нататък ще правим по-сложни. Така, очаквам отново на моя канал. Благодаря, че бяхте с мен още веднъж. И искам да поздравя всички. Благодаря за подкрепата. Вече минахте 4 милиона гледания. Благодаря на всички, които са ме оценили канала. И така, продължаваме нататък.